Здравейте, приятели! Преди да се насладите на тия клипове, които Младен Бенд направи за вас лайв, това е много важно да се знае, защото клиповете са направени лайв, специално за вас, искам да ви кажа, че февруари месец, някъде към средата на февруари, сме подготвили още по-горещи парчета, които ще бъдат професионално записани в студио, клипиране с видеоклипове. Парчетата са невероятни. Едно от парчетата ще има фрагмент, в който ще бъде така пак този стил. На мен ми викат Младен Камата, хитове големи мираж за главата. Част от всяко парти съм аз, страбата. Стъпели на дансинга и става играта. И така нататък. Искам да ви кажа, че оркестърът е от 15 септември до 30 април в Европа. И от 1 май до 15 септември сме на територията на Република България. Така че ето ги нашите телефони. Не се колебайте да ни звъните и да ни направите част от вашият празник, за да може да ви покажем пълен професионализъм и много як купон, както трябва да бъде. Обичам ви! Mm-hmm.